Здравейте, вие сте с Лице в лице. Започват дебатите между кандидатите за вице-президент на страната. Да ви представя гостите. Явор Нотев, кандидат за вице-президент, издигнат от коалиция Обединени патриоти, ВМРО, Патриотичен фронт и Атака. Здравейте и добре дошли. Генерал Съби Събев, кандидат за вице-президент, издигнат от Реформаторския блок. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Професор Любомир Халачев, кандидат за вице-президент, издигнат от АБВ и подкрепен от Георги Овден. Здравейте! До днес имахме потвърждение за участието на Илияна Йотова и вице-адмирал Пламен Манушев, които се отказаха обаче. Госпожа Йотова преди час, преди дебата, а буквално преди минути разбрахме, че господин Манушев няма да участва тук, при нас. Нямаме особено сериозни обяснения, поне за мен. Потвърждението беше за не просто за нашия екип, а за вас, нашите зрители, така че изборът е техен. Готови ли сте да започваме? Да започваме. Първата ни тема са правомощията на вице-президента. Знаете, предполагам, че мнозина се чудят какво прави и какво работи вице-президента. Включително и на нашата анкета на сайта днес, хората казаха, че много-много не знаят. Искам да ви попитам, кое е правомощието, заради което вие се кандидатирате и се съгласихте да бъдете кандидати. Ако не възразявате, почваме в този ред. Господин Нотев. Не възразявам. Ще отговоря съвсем кратко. Българският президент представлява българската нация. Той е държавен глава. И в своята дейност той се подпомага от вице-президент. Всъщност, от този конституционен текст аз разбирам, че вице-президента трябва да бъде винаги до държавния глава и да подпомага неговите действия в усилията му да извърши това, за което той е избран. Ние сме с такова намерение да бъдем екип с президента Каракачанов и това е моят водещ екип. Да бъда до него и българският президент-патриот да бъде два пъти по-силен по време на своя мандат. А разбирате ли се с господин Каракачанов? Нали знаете, че до сега винаги между президент и вице-президент е имало известно напрежение? Помним го още от времето на първите ни президенти. Та до сега. Категорично това е така. Говорите, то се започна с напускането на длъжността от госпожа Блага Димитрова по време на мандата на президента Желев. Да, имам предвид, проучил съм историята на институцията и затова така отговорно заявявам намерението си и мотива да се включа в надпреварата. Със оглед на това, че и вашите партии бяха в голям конфликт. С господин Каракачанов никога не сме имали разногласие, а конфликта между партиите, които сега представляват Обединените патриоти, е на такава основа, която не е съизмерима с идейната основа, с която тръгваме в тези избори. Уверявам ви, че няма да има проблеми. Добре. А за вас? Защо решихте да се борите за този пост и да участвате? Кое е правомощието, което ви предизвика? Първо реших да се включа в тази битка, защото считам, че това е битка за бъдещето на България. За европейското развитие на България. Тъй като очевидно нас има сили, които се опитват да преосмислят или да предложат друг геостратегически избор на страната. Като така човек Атлантик от дълги години, аз не мога да допусна това и с каквото мога, като вице-президент, ще възпрепятствам промяната на геостратегическия курс на България. Но в случая с правомощията на вице-президента, Конституцията ги определила, това е член 98, точки 7, 9, 10 и 11. На пръв път изглеждат така доста ограничени, но аз мисля, че президента трябва да бъде винаги готов да замести президента, вице-президента, да замести президента в изпълнението на неговите конституционни задължения. Намирам, че има един малък пропуск в Закона за Конституционен съвет за национална сигурност. В него е постоянен състав, не фигурира вице-президента. Аз считам, че вице-президента би следвало да бъде постоянен член на този съвет и е уместно това, което да подпомага максимално президента именно при обсъждането на всички въпроси в Консултативния съвет по национална сигурност. Добре, а вие как бихте се разбирали с вашия кандидат за президент Трайчо Трайков? Много сте различни като експерти, като
като интереси и да не би вие да си въобразявате, че ако стане вашата двойка първа, вие ще управлявате армията, вие ще се занимавате с тази роля, някак си ще вземате функцията на... Президентът е върховен главнокомандващ на въоръжените сили в мирно военно време. Аз мога само да го подпомагам в изпълнението на тия функции и съм обещал да го направя най-добрия върховен главнокомандващ, което страната е имала до сега. Да, господин Трайков. Много хора казват, че ние сме много добър тандем с него и аз плътно заставам зад позициите и политиката, която ще провежда президента, защото само така могат да бъдат монолитна двойка в управлението на страната на най-високо равнище. Добре. Сега, професор Халачев, вие кажете, заради кое правомощие си заслужава да участвате в тази битка? Сега, аз ще разширя малко въпроса, защото съм малко по-особен кандидат за вице-президент. Особен кандидат сте, добре, че вие си го казвате. Не съм се занимавал с политика до сега, но първо искам да направя малко допълнение. Ние с господин Калфин сме издигнати от коалиция Калфин президент. Добре, няма никакъв проблем. Това е важно да се знае. Едно единствено, но много важно условие беше поставил господин Калфин, когато разговаряхме и ми предложи да се кандидатирам. Той каза: имаш ли желание в бъдещата институция на президентската администрация, освен с тези правомощия, с които си натоварен и ще бъдеш натоварен по Конституция, да направим една по-широка програма, която да се обърне към културата, към образованието, с идеята и задачата да се опитаме да запълним тази огромна непразнина, тя е страшна яма в съвременното българско общество. Липсва морал, госпожо Ризова. Той изчезна през последните 26 години и ние по някакъв начин трябва да... Последните 26? Да. Изведнъж. А до тогава е било пълно с морал, преди 26 години. Имаше самия факт, че ние тук стоим трима души, които са по всяка вероятност възпитани по това време и очевидно имат по-друго разбиране за морал. Не се бием поне на улицата и не се фотографираме. И децата ни не се биете, не се фотографират. Тоест има някаква разлика. Но да не говорим за това. Да. През последните 26 години... Да не минаваме в носталгия по комунизма, нали? Не. А кой говори за носталгия по комунизма? Морала... По морала на комунизма. Не. Морала, госпожо Ризова, в неговото извечно разбиране съществува повече от 2000 години. Това имах предвид. Естествено. Затова възразих на ограничението от 26 години. Мисля, че това е един много дълъг период, в който ние се... Последните 26 години той просто се изпари. Защото хората започнаха вместо с думи да решават проблемите с тояги и това се забелязва навсякъде. И една много сериозна забележка към цялата организация на кандидат-президентската кампания. Ето, ние виждаме, че така наречените сочени за лидери в тази надпревара отсъстват, както и отсъстват много често от дебати и техните президенти. Аз предлагам съвсем сериозно, въпреки че днес е Деня на будителите, аз говоря като преподавател, да започнем вече да пишем извинение на отсъствие на тези наши кандидати, които отсъстват трагично. И нека зрителите да решат за кого действително да гласуват. Аз уважавам правото на всеки го да избира къде да участва. Това е нормално. Изненадата е, че става минути преди. Въпросът не е къде да участва. Самия старт и при условие, че това е потвърдено. Въпросът не е като тук не става дума за участието. Тук става дума за системно бягство от участие. Добре, сега. Липса на отговорност преди всичко. Трябва да подчертаем, че липса на отговорност от основните претенденти, поне така както те се поставят. Така са и социологическите изследвания. Това е нека факт. Да ги наричем, да. Въпросът е, че имахме едно потвърждение. Никой... Те се считат такива. И някакви минути преди предаването да разбираме. Но, нека да не говорим за тях. Да. Вече нека се съсредоточим върху вашето участие тук. Сега, ето едно конкретно правомощие, което вие ще разполагате, ако станете вице-президенти. Това е гражданството, а въобще помилването, отношението към хората, които искат политическо убежище. Да случая Бюйюк. Знаете, тогава Маргарита Попова каза, че комисията не е открила повод да го остави, че при някакви обстоятелства, които са, цитирам я, разбира се, не казвам точно, националната сигурност, ние не можем така да вземаме решение. Борисов каза, на ръба на закона го екстрадирахме. Вие какво бихте направили? Нека да започна с това, че професор Халачев е прав, когато не се ограничава в тези точки от член 98. Те са 9, 10, 11, които дават конкретни възможности на президента да възложи
от своите функции на вице-президент. Аз се позовах в моя отговор на разпоредбата на 92 алинея 2, която казва, че вице-президента трябва в цялата му дейност да подпомага президента. И аз така разбирам и вашата договорка с господин Калфин и мисля, че това е правилният подход. Не можем да имаме един стриктен прочит и да кажем, вице-президента няма да пипа там, където не се посочва в тези 4 изброени точки изрично на член 98. Но, искате да си иземете още малко правомощие? Не, искам да бъда... Искам вице-президента като институция, а ако това съм аз от първо лице да го кажа, да бъде максимално полезен в цялостната дейност на президента, така както общата норма на 92 алинея 2 казва. Така. Той ще подпомага. Хора да не знаят нормите. Кажете конкретно. Аз исках да избягам от специализиран разговор, понеже се заговорихме за това. Не. Става дума, спираме с това. На второ място, искам да посоча, че отсъствието на тези двама представители, които обещаха да бъдат в дебата, наистина е неуважение към нас, към телевизията, която ги е поканила, към аудиторията, но и към българските граждани. Аз мисля, че на 6 ноември трябва да се отговори със същото, точно към техните персони. Добре. Казвам го съвсем категорично и отговорно, защото това наистина е система. Че... И на следващо място. Кажете, в случая Буйок. Това е най-малкото, за което бих искал сега да говоря. Госпожа Попова, това е важно, но то е минало и е минало в мандата на сегашния президент и вице-президент. Госпожа Попова познавам като подготвен юрист. Аз лично не съм наясно с фактологията около този случай, защото накрая не разбрах поискал ли е той убежище или не. Така и не стана ясно от медийното отразяване. За това ви казвам, че трудно да се каже. Но самия Борисов, ако си спомните, каза на ръба на закона. Го върнахме. Значи закона няма ръб, той е отвън закона или се спазва. Точно за това не бих могъл да кажа какво се случва. Значи, ако е имало основание, ако той е потърсил убежище, разбира се, трябваше да мине през цялата процедура, за да се гарантира неговото право на живот. Защото ние го хвърлихме наистина в една страна, където знаем какво го чака и грози. Смъртното наказание отново се задава там, с днешна дата новина. Добре, генерал Саба, вие как щяхте да реагирате при една такава ситуация? Разбира се, нашата позиция е ясна и при една такава ситуация, без да е уверена страната, че са застрашени неговите лични граждански права в държавата, в която да бъде екстрадиран, а в случая с господин Буйок, действително, нашата страна го фърли в лапите на тая кампания, която се провежда в Турция за разправа с всеки политически противници, без съд, без присъда, арестуване, разпитване, по всяка вероятност и побоища, а и това, което се задава, възможното връщане на смъртното наказание, което пък въобще ще отдалечи изцяло Турция от Европейския съюз, трябваше по-хумано да подходи нашата държава. Няма пълна информация дали той е поискал или не. Според органите на МВР, той въобще не е поискал, но аз се съмнявам, че това е цялата информация по него. Така че държавата трябваше да подходи много по-внимателно. Нима Гърция така ги връща бързо, както ние? Не. Не ги връща. Следователно, независимо, че Турция ни е съюзник в НАТО, но при такива случаи, когато са застрашени въпросът е дали при сериозни рискове за националната сигурност, не, както е с бежанската не. Вълна, както е с напрежението не. В Турция, дали не може при един тези... човек да представлява риск за националната сигурност в случая. Случая е за... Добре, ако, например, Ердоган е заплашил или ми връщате тези хора или, и така, или действате по този начин, или пускаме една огромна бежанска вълна пред България, какво трябва да избере? Вие вярвате ли, че той ще подходи по този начин? Все пак, нали, той не може да забрави, че България е съюзен член в НАТО. Не съществуват такива взаимоотношения между съюзници в тази организация. Следователно, господин Ердоган, ако е решил да извежда Турция от НАТО, тогава може да направи. Тоест, вие не допускате да има такава договорка, такъв ултиматум и затова не да сме толкова либерални на тема връщане на... Това са така внушения и спекулации, които... Но той изнудва, за съжаление. Опитва се да изнуди Европейския съюз с снемането на визите на турски граждани. Едва не, че не може да удържи вече този беженски поток там. Но, слава Богу, споразумението започва да работи с Турция, между Европейския съюз. Ще говорим и за това. Да. Професор Халачев, при такава ситуация... Сега аз ще ви кажа нашата позиция. Първо, нашата позиция е, че стойността на човешкия живот е благо, което не може да се компенсира с никаква политика. Принципна постановка. Второ, нас ни смущава самия факт, че преди вице-президента да отговори за какво става дума, това са изцяло правомощия на вице-президента. Изцяло. Заради така, това толкова сериозно го обсъждаме този казус. Обяснява, че сме на ръба на закона.
Защо трябва министър-председател да обяснява? Освен ако той не е назначил и президента и вице-президента. Такъв типаж е. Такъв е начинът му на общуване с аудиторията, че поема отговорност не, за всичко, не поема което се случва в страната. Функции, госпожо Ризова. Това се нарича в момента тази реакция. Аз искам да чуя от моя вице-президент, аз безкрайно уважавам госпожа Попова и смятам действително, че тя е много сериозен специалист, юрист и вице-президент. Аз искам да чуя от нея ясната позиция по този въпрос, а не от министър-председателя. Той може само да коментира действията на вице-президента. Не беше много ясна. Попова отбелязва, че заради регионалното и световното напрежение страната ни ще бъде засипана от подобни мотиви. Разбирам ви, госпожо Ризова, не може по такъв въпрос да няма яснота в най-високите позиции във властта. А ние какво да кажем? Аз съм обикновен човек, аз нямам никаква информация. Ми ако станете вице-президент? Като стана вице-президент, се надявам, че имам повече информация. Добре, сега... Само нещо искам да ви попитам. Имате ли представа, аз не знам, в този мандат на господин Плевнелиев, в миналия мандат на господин Първанов, имате ли представа колкото ще са поискали убежище за 10 години? Нямам такава справка. 147 души и нито един не е получил удовлетворение на молбата. Явно периодът е бил такъв. Сега обаче навлизаме в друг период. И след като има толкова много вълнения, нека властите да си застанат. Сега, преди да минем към другата тема, имам съвсем конкретен въпрос, тъй като помилването е част от вашите правомощия. Най-краткият отговор на въпроса: има ли престъпление, заради което вие никога не бихте помилвали затворник? Категорично да. Да. За кое? Добре, добре. Вие първи отговорихте, генерал Събев. Кажете. Умишлено убийство. С умисъл, доказано, отнете човешки живот, зачернено семейство, как може да не помилване за такъв човек? Независимо, че изпълнява там някакви условия, че си излежал... Но именно условия. Вие спомните момичето, което извърши убийство, след като беше насилено от един тежко криминален тип. За него, сигурно, като вице-президент, ще упражня правото на помилване. Разбрах ви. Значи и между убийство и убийство има разлика. Има разлика, да. Ето тук сега е господин Нотев да каже... Помилването е институт, който олицетворява висшата милост, която има държавния глава като възможност да коригира известна несправедливост или несъответствие с обществените очаквания на съдебния акт, с който дадено лице е признато за виновно. Това и съответно осъден. Но има ли престъпление, за което не бихте помилвали? Казвам следното. Закона е рамка, в която не винаги попадат по правилния начин всички житейски ситуации. И в този смисъл господин Събев е прав. От убийство до убийство, казваме, има разлика. Нека обаче да отговоря с моя отговор и ви казвам. Нито един участник в циганско нашествие, банда или набег или нападение върху тези райони от страната, които са останали извън грижата на държавата и където пенсионери и социално слаби броят стотинките си, кътат зимнината, дръвцата и стават жертви точно на тези набези, стават жертви на гаврата, с която подхождат към тях и стават жертви на убийства. Нито един такъв няма да получи милост, докато трае мандата на президента Каракачанов. Добре. За тежките престъпления. Те, разбира се, могат да бъдат въпрос на дебат, но на мен ми се струва, че трябва да се обърнат нещата. Предварителното обществено обсъждане трябва да предхожда акта, с който се дава или не се отказва помилване. Това е добре. Тоест, ние трябва да знаем кого помилва, да не става ти помилва и после да открим, че като с нахата на... Това е добра идея. Професор Халачев, за какво не бихте помилвали никого? Много накратко. Не бих помилвал хора, които са изнасилвали или садистично убивали. Добре. Сега следваща тема. Национална сигурност. Сега, въпросът ми е много прост, обаче много важен отговор трябва да дадете, защото според мен по това хората ще открият и детайлите. Кои са най-големите рискове за националната несигурност? Да започнем по обратен ред, ако искате. Професор Халачев, кои са най-големите рискове? Най-големите рискове за националната сигурност се крият вътре в страната. Те са тежка неграмотност, липса на мотивация, откровено казано, липса на мотивация в младите хора да стават военни. В момента имаме 5000 и повече незаети сержантски места и над 1000 офицерски. И на всичкото отгоре, което е най-лошото, тази година в военния университет, армейския университет Велико Търново, бяха запълнени 50% от местата. Аз задавам въпрос към всички, които се занимават с националната сигурност. За съжаление, го няма вице-адмирал Манушев, тъй като той влиза и в комисия. Генерал Събев пък е тук. Да, генерал Събев и него бих попитал, но той в момента не е в позицията си на управляващ. Но
Какво не е направено, няма аз да го кажа, аз мога да отговарям за артистите, за режисьори и така нататък. Какво не е направено, за да мотивираме младите хора да стават офицери и войници? Защото ние ще купим сега, ще дадем 800 и не знам колко милиона, за да купим 4 самолета, след това и фрегати и така милиард нататък. Милиард и 400. Което е необходимо. Тоест, както се казва, ние ще осигурим хардуера. А кой ще осигури софтуера? Откъде ще дойде той? Не можем вечно да чакаме някой да ни охранява границите. Тоест, вие смятате, че най-голямата опасност пред националната ни сигурност се крие вътре в страната. Да. И тя е по-голяма от това, което може да ни се случи отвън с бежански поток, с терористичен, но дори имате правото, това е от вариант за отговор. Като обем може да не е по-голяма, защото в момента имаме на южната граница проблеми, имаме в дългосрочен план конфликти, които няма да затихнат скоро. Само да си спомним, че гражданската война в Ливан 15 години трае преди да започнат въобще демократичните процеси. Генерал Събев. А това вътре все още няма, не е решено и няма скоро да бъде решено, ако ние не започнем сега да го решаваме. Генерал Събев. Аз мисля, че по проблемите на националната сигурност трябва да говорим действително отговорно, с дълбоко разбиране, защото това е едно динамично състояние на държавата, обществото и гражданите, и отделния гражданин. Ако говорим днес коя е най-непосредствената така заплаха и риск за националната сигурност, аз бих определил международния тероризъм и организираната престъпност, които действително създават проблеми, рискове. Бих определил също така и ниският социален статут на гражданите, голямата бедност, здравословното състояние на нацията също представлява риск за националната сигурност. Демографската криза, която стопява нацията вече от толкова години, което също е риск за националната сигурност. Но във външно-политически план аз бих казал, че има държави в света, които се опитват да подронят международния мир и сигурност. И в това число Русия така се явява един типичен пример, за съжаление, която наруши международните споразумения, анексира чужда територия, създаде непосредствена заплаха за околните страни, поради което и НАТО като отбранителен съюз се наложи да реагира. Но разбира се, твърде така внимателно, с така ограничени сили, докато Русия, за съжаление, с политиката си, размахвайки ядреното оръжие като средство, военни приготовления, провокации, създава действителност така риск за цялата организация като НАТО и за страните членки. Искате да кажете, че Русия е по-голяма опасност от ислямска държава, например, ли, генерал Събев? Разбира се, че ще го кажа, защото касая сигурността на един съюз от 28 държави. Ислямска държава не беше поставена на място още в началото на 2004 година, понеже международната общност не оцени достатъчно тази опасност. Но нали разбирате, че ако международната общност се ангажира така много масирано с това, ислямска държава няма да просъществува дори 2 месеца. Убедена съм и точно заради това е важен разговор, господин Нотев. Всички тия неща, той е комплекс от елементи на националната сигурност, действително е, трябва да бъде първа грижа на всеки един президент, който бъде избран. Господин Нотев. Генерал Събев е бивш представител на България в НАТО, убеден атлантик. С него няма да се срещнем по въпроса и затова искам рязко да се отгранича и да сменя виждането си за националната сигурност. Не, аз не ви карам да продължавате разговора, да кажете вашия отговор, Наистина не оставям на зрителите да го видят, а го заявявам категорично, защото това е абсолютно неприемливо като опасност за националната сигурност да започнем да говорим за великите сили, както за Русия, така и за Съединените американски щати. Аз мисля, че ние имаме една непосредствена опасност и тя проличава в вашите думи. Вие попитахте дали Ердоган не е казал, че ще отпусне кранчето на този поток, който седи на нашата граница, за да може да бъде предаден на искане от него турски граждани. Извинявайте, ако така се говори в 21 век, България не е независима държава. Аз не съм съгласен с това. Опасността обаче наистина е там. Ние имаме една южна съседка с един министър-председател и президент, едни, които са непредвидими в своите действия. И тогава казвам следното. По отношение на външната сигурност на страната трябва да се приложат всички мерки, в каквато посока работят и нашите
съмишленици и съратници от Патриотичния фронт внесоха непосредствено преди дни такъв законопроект за прилагане на сила и всички средства за охрана на свещената българска граница. Това е нашата задача. Мигрантският поток, аз не мисля, че вашето не беше популизъм. Кое е популизъм? Границата е свещена, казвам аз. Това е популизъм. Неприкосновена е границата. Неприкосновена. Да. Нали така? Да. Там няма право да преминат тези така наречени мигранти, защото когато те дойдат вътре, създават други проблеми. Те са вторични обаче. Те са производни за националната сигурност. Тогава питаме къде ще ги разселим, къде ще ги заселим, с какви пари ще ги издържаме, дали те са съпоставими с издръжката на един български пенсионер. Ако тези проблеми са трудни за решаване, то разбира се, по-ясно и по-чисто би било просто да не се създават. Там да как може да се реши? Ето, кажете, как се... Ако живеехме извън Европа, сме някаква държава въобще извън Европа, може би имате право, но не забравяйте, че има международни споразумения, европейски за правата на човека, за беженците и така нататък. Вие сте правист. Държава член на Европейския съюз. Да, и трябва да се съобразява. Нали с това не отричате, господин Нодев? Тази говорим, за която пледирам, е европейска граница. Точно. Тази граница трябваше да бъде най-сигурната на европейския континент. Тази граница трябваше да бъде витрината, стената, в която да се удрят всякакви опити да бъдат нарушена. А това не е така. Къде е принципът за солидарност в Европейския съюз? Можем ли да поискаме и да поставим въпроса на масата и да изискаме тази граница да бъде наистина сигурна? Не да търкаляме едни телени кълба и да се опитваме да правим нещо, което макар примитивно да решим, как да решим граница? Само да отговоря. Добре, ще ви дам думата. Разбира се. Е важна и се вземат мерки. Както виждате, Европейската гранична и брегова служба започна дейността си тук. Сега другия въпрос е, че Европейския съюз не оцени достатъчно опасността от тази мигрантска вълна и не взе адекватни мерки по-рано. Да, тук имате известно основание, но да кажете, че Европейския съюз въобще не хае, мисля, че солидарността се проявява и този поток ще бъде овладян. Между другото, вашите партии са едни от хората, които действително играят със страховете на хората. Нека да не ги плашим хората, но само да им кажем истината. С едно изречение, защото професор Халачев иска. 33 000 мигранта са минали от тук. Преминали са към вътрешността на Европа. Тук са регистрирани съобразно същите международни задължения на нашите служби. И сега, според споразумението от Дъблин, те могат да бъдат върнати в страната. 33 000. Имаме още... Преминали са голяма част по нелегален път. Ама добре, защо ги допускаме? Това, че няма върховенство на закона, има каналджийство и службите за сигурност в МВР. Извинявайте, за едно и също говорим. Има граница и тук вече няма коментари, няма оправдания защо минават. Какъв е този нелегален път? Много хора скачат и казват... Не може да стреляте, както вие предлагате, да стреляте или с водни оръдия, или с палки срещу деца. Какво да ги правим? Да ги приветстваме? Срещу майки? Не. Не да ги приветстваме. И те не са деца и майки. Видяхте ли какви са? Откъде да минат пред законоустановените пунктове, да бъдат обработени както следва. Ами да минат, защо не минават? Ако обаче влезат нелегално, те трябва да бъдат третирани като нарушители. И тук нямаме различни мнения в това отношение. Не, съгласно бързките. Да, сега разбрах, проблема е в риториката. Вие националистическа, вие по-либерална, по-модерна и европейска. Нека чуем сега и професор Халачев. Проблема, аз казвам, ще ви дам да довършите. Проблема, госпожо Ризова, не е в риториката, в дипломацията. Защото това, което Европейски съюз трябваше да направи още преди 4-5 години, защото всичките тези конфликти бяха вече назряли, те бяха почнали, трябваше да каже, ние имаме една държава, Европейски съюз. Аз съм убеден, че това е една наша държава и се надявам да остане такава. Имаме граници. Очевидно, северната граница няма да я пазим. Там пингвините няма да ни нападнат. Южната граница е опасна. Така ли е? Така е. От Резово до Гибралтар ние трябва да осигурим тази граница. Как? Има специалисти да решат. И тук аз се връщам на най-важният въпрос. Ние в момента имаме нужда не толкова от оръжие, въпреки че оръжията са необходима част от националната сигурност. Имаме нужда в следващите 2 години от силна дипломация. Не случайно ние предлагаме господин Калфин, защото той е перфектен дипломат. Ние там, в Европейския съюз, трябва да отстояваме нашата национална сигурност. И външнополитическа, и национална сигурност в смисъл на отбрана. Ето, ние започнахме да искаме от Европейския съюз помощ. Ама защо ние само ще го искаме? Трябва да го иска Гърция, Италия и България. Ние трябва да бъдем обединени в това. Както, примерно, Вишеградската четворка прекрасно защитава своите интереси, така ние трябва да се обединим. За тази цел ние трябва да преговаряме на тази база.
няма да свършат скоро конфликтите да пазим, в Сирия. Да, да не пазим пингвините, да си пазим южната граница. То, нали, пингвините така? Да ги пазят еколозите, а ние добре, да пазим южната една граница. Една реплика имате, наистина, защото имаме друга тема, още една важна. Говорим за хуманизъм и човешко отношение към тези, които идват към нашата граница. Аз мисля, че не сме по-малко виновни от тези, които ги поканиха да дойдат в Европа. Абсолютно погрешно и домислено и създадоха тази криза. И още. И тези същите, които са виновни за хилядите издавени в Средиземно море. Така хуманно ли беше? Елате, тук те се обръщат с лодки. Ако имате реплики, минаваме техните към следващата тема. Генерал до лакти в кръв, а ние да не си пазим границата. Значи, да, ако се стреля на границата, те ще знаят това и няма да идват. Няма да се стреля по хора, защото просто няма да има нарушители. Ще минат отново, господин Нотя. Вие сигурно добре знаете, че отчаяните хора са готови. Факта, че има толкова издавени в Средиземно море, показва, че отчаянието в тези хора е стигнало такова степен, че те дори с риск на живота си преминават през морето. По съвсем, да. Но, само едно понятие има. Едно понятие. Реадмисия. Да. Всичките сили на Европейския съюз дипломатически трябва да бъдат фокусирани върху реадмисия с Турция, реадмисия с Афганистан. Ето по естествен път дойдохме към следващата тема. Нали така? Работи по това. Външна политика. Сега, как да преговаряме? Как да преговаряме? Как да преговаряме? Трябва да преговаряме изцяло от позицията на защита на националните интереси, използвайки капацитета и възможности на двете организации, в които чиновяме, и тогава България най-силно може да отстоява и да промотира своите интереси. Това не се използва достатъчно активно, за съжаление. Защо? Според вас, защо? Защото такива не са и дипломатите. Тоест, ние говорим, че има началници, с които трябва да се съобразяваме, което категорично, примерно, не е така случай сред държави. Гърция и западните държави, които са установили така много ясен механизъм, как да бъдат използвани тези организации, за да могат да защитават максимално националните си интереси. А това става не да излезеш самостоятелно и да кажеш аз искам това и това, а трябва да намериш съмишленици. Такива са механизмите. Аз съм работил в НАТО и знам как се прокарва, примерно, даден регионален интерес на няколко държави. Как се прокарва? Как? Намирате 3-4 държави, с които изработвате обща позиция, представяте я пред съответния орган в НАТО или Европейския съюз и търсите подкрепа. Ето това, което каза професор Халачев. Много активна дипломация. Да, прави е професор Халачев. Това е необходимо. Нашата дипломация трябва да е проактивна. А сега каква е? В голяма степен реактивна, бих казал. Защо? Ние малко се влачим така след събитията. Когато настъпи нещо, тогава почваме да търсим. Защото пряк пример, за съжаление, отсъства един от нашите колеги, към който сигурно ще има непрекъснато въпроси. Каква беше тая ненужна декларация, резолюция, която в момента толкова много занимава общественото мнение? Коя резолюция, професор? Резолюцията, която в Европейският Която подписаха евродепутатите. Аха, за бежанците, да. Защо беше нужно допълнително да се подгрява огъня? Не е ли достатъчно подгрята тази пещ? Тя ще лумне всеки момент. Това е доличието в политиката на БСП. Едно говори там, друго говори тук. Абсолютно правилно. Аз ще да задам въпрос. Няма го нашия колега, нашата колежка, няма да задаваме въпроса. Но ето това е част от лошата дипломация. Тя Корнелия Нинова ще попита своите евродепутати защо са подписали. Не, аз лично бих искал да попитам генерал Радев той какво мисли по този въпрос. Но за съжаление го няма. Добре, има ли две външни политики според вас, между другото, в България? Нека да отговоря, но като върна темата все пак към предстоящите президентски избори, защото ние общо говорим за външна политика на България, на мен ми се ще да кажа, че президента има своята роля в определяне на външната политика. Ширеше се едно разбиране, че президента няма преки правомощия, че е фигурант, че не, е показна фигура така, и така нататък. Само, че тогава, когато говорим за тези остри проблеми, по които трябва да се формира национална позиция, то тогава споменатия консултативен съвет по национална сигурност при президента може да бъде едно средище на формиране на национална политика и в областта на външната политика. Защото националната сигурност и външната политика са ръка за ръка. Те са неразривно свързани, особено сега. Това е почти една и съща писта, по която се бяга. Националната сигурност, защото ги подминахме заради това, че обърнахме внимание.
на външните. В този смисъл президента, който трябва два пъти месечно, забележете, два пъти месечно по специалния закон за Конституционния съд, за Конституционния съвет, да свиква този съвет. Тоест 24 пъти в годината този съвет трябва да се занимава с едни теми, ама не за хибридната война или за електронните престъпления, нито пък заради това... Не подценявате хибридната война, господин Нотев. За съжаление, вие смятате, че хибридната война е реалност и е опасно. Разбира се, че е реалност. Кажете, дайте пример. Ами силното политическо влияние на Русия у нас, включително в економиката, цели сектори са зависими от това. Имаме партии. Това не е от сега от хибридната война. Това си е много отдавна, генерал Събър. Има не само това. Има и такова влияние, че политически партии у нас защитават повече руските национални интереси, отколкото това е факт. И това е факт. Да. И една от тия партии... Да, също мисля, че има партии, които... Смислене не става тази работа. А само смислене не става. Безсмислене нищо не става. Трябва с аргументи. И когато казваме, че българският национален интерес е водещ. И той ни събра. Какво ще кажете за събирането между партия Атака и Патриотичния национален фронт за Обединение на България с Валери Симеонов? Той ли е русофил? Валери Симеонов? Той не е русофил. Еми, добре, какво правим ръка за ръка и тръгваме заедно? Може би искате да спечелите повече гласове, да се обедините. Не искате да го разберете. Искам толкова често ви интервюирам. Толкова сте ми любопитни от този сектор. Българският национален интерес е водещ в идейната платформа и на двете партии. Това ни обединява. А тогава, когато някой коментира или обсъжда една или друга политика на една от великите сили, това не е пречка да се промени същността на общата ни политика. Затова ви уверявам, че няма да зарадваме душманите си, опонентите си, с едно разцепление точно по тази тема. И това говори, че тази тема, тази линия не е определяща. Българският национален интерес ще бъде следван в външната политика на президента Патриот, на президента Каракачанов. Добре. Само една реплика, защото тук има нещо важно да се каже. Българският национален интерес, господин Нотев, означава ли и, че примерно санкциите, които са наложени от Европейския съюз на Русия заради агресията в Крим, анексията на територии, включително на места в Източна Украина, означава ли, че ние трябва вие трябва да работите за премахване на тези санкции, както заяви много ясно господин Каракачанов. Понеже говорим за двуличие, нека да ви кажа, че две седмици след като отказахме... Много кратичко на финала сме. Отказахме да приемем посещение на председателя на Руската дума в България, той посети Франция, която е страна член на... Добър пример, професор Халачев. Така, аз започвам с това, което искам да кажа за външната политика. Финални изречения имайте предвид. Да, само една реплика. Аз смятам, че българският национален интерес диктува да работим с всички държави, включително и с Русия, за да можем да постигнем тези икономически интереси, които ние си поставяме. А какви ще бъдат те? Да бъде така добро правителство да каже какво искаме да правим. Сега за външната политика. Аз смятам, че основната външна политика, така да се каже, талвега, се прокарва от президента. Господин Калфин ми възложил, условно разбира се, в бъдещата президентска институция, аз да отговарям за външната политика с българите в чужбина. Една българка, само това ще ви кажа, защото точно се запомня, една българка, българска учителка в Лондон ми каза: носталгията е такава енергия, която може да помогне на България. Тя се ражда в чужбина и е скудоумно това правителство, което не я използва. Искам да ви попитам. Финално, само вече да ви попитам, знаете ли колко училища български има в чужбина? Е, не знам. Над 300, с над чудесно. 20 000 ученици. Аз смятам, че да се помогне на тези хора... Благодаря. Благодаря ви за този разговор. Беше любопитен и интересен. Благодаря и на вас, че отново бяхте с Лице в лице. До утре.